В днешното предаване ще ви запознаем с дейността на организация Заедно в Прага, Чехия, чийто председател е Тодор Ралев. Тодор Ралев е роден в Карлово на 21 юли през 1989 година. Още от малък започва да се занимава с танци, така и до днес. От 2002 година е председател на организация Заедно, в която се занимава с популяризирането на българската култура и традициите зад граница. Уважаеми зрители, при нас в студиото са Тодор Ралев, председател на организация Заедно, и Мария Колева, певица. Преди 3 седмици се проведе семинар в Прага, български фолклорен семинар. Какво бе вашето участие в семинара? Като цяло бях главен организатор на вечерта. Проведе се в петък и самата мисъл на самата вечер беше, че искахме да представим българския фолклор на чешка и като цяло на публиката, която живее в чужбина. Да представим България, да представим нашите хора, танци. И благодарение на това ние решихме, че е много важно да поканим някой от България, да ни спее някоя песен. Решихме, че е хубаво да използваме таланта на Мария Колева, която ни изпя букет от народни песни от цяла България. Не ме задявай лудо, не ме закачай, а отминавай лудо, отминавай. Не дей ми чупи златните гривни, че нямам ли без златарче, нямам ли без златарче, нови да ми направи по-хубави. Не дей ми чупи златните гривни, че нямам ли без златарче, нямам ли без златарче, нови да ми направи по-хубави. Какво е вашето впечатление от Прага? Прага е един уникален, много красив град с забележителна архитектура. Много ми хареса. Знаем всички Златна Прага, градът на Стотекови и така нататък, с неговите замъци, най-старата част, Старо е места, Храдчене и така нататък. Тодор може да ни разкаже повече. Аз бях очарована от града, така че самото ми пребиваване беше изцяло подвластно на моите впечатления. Така че самата вечер, която се проведе в точно сърцето на Стара Прага, беше за мен с много преповдигнато настроение. Бях очарована да пея за една интернационална, многонационална публика, която посрещна с огромен интерес нашата музика, нашите танци. Тодор е един прекрасен ръководител, прекрасен организатор и бидейки толкова млад, само на 20 години, той е създал едно невероятно сдружение. Бях изненадана от невероятното желание не само на чехи, но и на всички гости в залата, които бяха, както казах, публиката беше многонационална, от техния огромен интерес към българската музика и българските танци. По време на моите музикални изпълнения, заедно с кордониста Ангел Чакъров, те се залавиха на хорото, независимо от ритмите. Независимо дали знаят самото хоро, самите хора и наистина имаше доста хора, имаше някъде около 400 човека. И това нещо го провеждаме вече около 5-та година го правим и винаги идват нови хора, които изобщо не сме ги виждали, защото имаме си хора, които си идват постоянно на тези събития, но по принцип винаги всяка година идват нови хора и постоянно искат някакви контакти на нас, постоянно искат да им спращаме някакви покани, когато правим такива български вечери. И в началото самата вечер потръгна с семинар на български хора, представихме 7 хора Почнахме от най-лесно, почнахме от право хора, на които всички хора се зарадваха, че наистина явно българските хора са обикновени и така нататък. Обаче после хората разбраха, че не е толкова лесно, като им показахме едно елейно хоро, чичово хоро, петронинско хоро и така нататък. И хората вече постепенно почваха да се отказват, докато имаше, да кажем, около 60 човека, които се бяха хванали, наистина бяха направили един голям кръг. И бяха се хванали наистина толкова много хора, накрая останахме около 10 човека.
И така най-добрите наистина за самата вечер спечелиха награди като български вина. В самата зала, в която бяхме, имаше българско ядене, за да може. Ние се опитахме наистина да представим България до такава степен, че да има наистина българско ядене, да има българско вино, било ракия и така нататък. Също така група българи, в която съм един от главните хореографи. Представихме няколко български народни танца. Също така потанцувахме също няколко по-сложни хора, за да покажем наистина на аудиторията изобщо за България, изобщо опитахме се да направим от всички краища нещо и направихме няколко танца и благодарение на това с поканата на Мария Колева, тя също така с нея дойде, както каза, Ангел Чекаров, който наистина свири на акордеон, и с тях дойде също така Мирослав Василев, който е хореограф. И той, благодарение на него и с негова голяма помощ, наистина направихме един нов танц, който ще го представим до година на същото събитие. И наистина много сме благодарни на тях, че успяха да дойдат в Прага, успяха с средствата, които наистина имахме за тях, защото нали, възможността, която в България, нали, да кажем за пейни и така нататък, са поднасени, не може нали, също да се направи баш точно нали, в Прага. И с тяхна помощ наистина успяхме наистина да присъздадем една българска вечер. По-нататък ни чака, сега след 2 месеца ще направим Трифон за Резан. Също идват, правим го сигурно вече за 8-9 година, също идват страшно много хората, защото питаме се винаги да направим нали, игри, да изберем царя на виното. И винаги чехите, не само чехи, нали, хората, които са там, участват в самото един вид състезание и се опитват наистина да кажем да танцуват, да кажат възможно най-много български думи или да се опитат да изпеят една българска песен. А хора, които примерно дори са чували за първ път нали, за България, наистина са много очаровани и винаги просто идват всяка година отново. И така, вече с близо около 9 години вече правим такива събития и наистина при всяко едно такова нещо се опитваме да каним и български изпълнители от България, за да може не всяка година да се повтаря един и същ човек. И тази година наистина много добре се представихме с тяхната помощ, защото наистина беше една уникална вечер. Мисля, че много хора ще помнят тази вечер и наистина песните, които се изпяха, защото таланта на хората на Мария и на Мирослав и на Ангел, наистина, за което много им благодарим. Наистина успяхме да присъздадем една българска вечер там, което доста добре се получи. Ами интересното беше, да, че то беше едновременно и като празник, и като workshop, открито рок, с преподаване на танци, с изпълнение на песни, инструментални хора от различни фолклорни региони на страната. Показахме родопски, тракийски, шопски, македонски. Това беше интересно за публиката, защото можеха да видят многообразието и разнообразието на нашия фолклор и също ритмите, защото те пееха и танцуваха и на самите песни. Дори запяваха на някои песни, които са им познати. Така че самата атмосфера беше много интересна. То не беше някакъв концерт или някаква вечеря или нещо. Атмосферата беше много празнична, много приятелска, много сърдечна, много естествена. Много естествено и сърдечно. Колко време се занимавате с тази дейност? Около вече бих направил сигурно 5-6 година, в която съм в тази организация заедно. Като цяло в Прага има около 12 организации, обаче всяка организация си прави нещо за себе си. Няма нито една, която да реши така да изведе наистина или да покани чешка публика или каквато и да е била, да покани да покаже какъв е българския фолклор. И откакто съм в тази организация заедно, решихме, че наистина е нужно да покажем в чужбина или както ние българите да се съберем там, така и ние да покажем в чужбина как наистина българския фолклор не е някакъв обикновен или много нужен просто за самите нас, нали, защото сме в чужбина и хубаво да подкрепяме самите българи там и така нататък. И аз като цяло съм вече от някъде около 9 години в Прага и в началото, когато бях отишъл там, много ми липсваше това нещо, защото аз още от предучилищна възраст танцувам. И както съм там,
се опитвам наистина в началото се опитвах да намеря хора, които танцуват, защото бил съм в Лондон, бил съм в Австрия. Наистина хората вече от край време са се присъздали, имат си група и аз исках да се присъединя към някаква такава група, но за съжаление в Прага нямаше такава група. И в началото, още преди около преди 8 години, там намерих само един човек, който се занимаваше с това и беше Ганка Дилгерова, която известно време водеше нашия състав, който го създадахме заедно. И в последствие тя, за съжаление, трябваше да замине за България и обстоятелствата останаха на мен. И трябваше аз да продължа. Трябваше да реша един вид дали да продължа или просто всичко да остава както си беше преди. И реших, че ще продължа, че наистина състав България, който е към сдружение заедно, ще продължи напред да танцува, ще показва българския фолклор и мисля, че добре се получи за сега. Какво ще кажеш? Аз мисля, че ти си извършил огромна работа и Карло може да се гордее с тебе. Смисля, че Карло не може да се гордее само с мен, но... Бих се радвала в цяла България да има такива млади хора като тебе, които по света, навсякъде по света, да се грижат, да поддържат българския дух, да го крепят и да привличат все нови хора, да увличат в тази дейност, защото за да няма потопяване на българското самосъзнание, трябва да поддържаме българщината. Какво ти липсва най-много от България? Липсваше ми главно фолклора ми, липсваше народни танци, защото наистина съм израснал с тях и много се радвам, че ги пресъздавам така в Прага, в Чехия. Също така ми липсва, разбира се, българското ядене. Това е едно много важно нещо и аз още от малък съм свикнал да ям българска кухня. И наистина много ми липсваше в началото. После в последствие свикнах. И за това приятелите ми липсваха. Кои български изпълнители са участвали в семинарите в Прага? Участваха главно Мария Колева, която беше миналата година. След това група ПИВ идваха при нас да пеят. След това Тони Димитрова също изнесе концерти там. Също така са идвали други групи, които не са били толкова известни в Прага, но наистина сме искали да свирили са хубаво, примерно свирят по кръчмите тук в България. Теодоси Спасов също беше шоу, направи наистина много хубави. Изнесе си триото, така че беше наистина много добре. Разкажи ни за живота в Прага. Живота в Прага наистина е, мисля, както в чужбина, е много по-различен от България. Аз при положение, че съм вече там 9 години, мисля, че в началото не можех да свикна с някои тяхни навици и така нататък, липсваше ми други български неща. И живота специално в Прага е наистина много бурен, защото там няма само пражани, но има и навсякъде от света има хора, които работят там или учат и така нататък. И наистина по центъра, като се излезне в Прага, се говори само на английски, няма много чехи и целият център или цялото там президентство, там има само чужденци. Аз мисля, че вече 9 години наистина съм там и съм свикнал с този живот. Може би Мария би казала горе-долу какви са впечатленията от самия живот там, къде е бурен, дали... Да, прави впечатление, че централната част е пълна с туристи от всички националности. Много интересно беше пред часовниковата кола, известна. Орлой. Да, как само като наближи кръглия час, просто изневиделица изведнъж се събират хора, не знам как изведнъж се струпват. Целият център Целият площад се запълва с хора и всички очакват атракцията на часовника, след което ръкопляскат бурно, като малки деца се радват. Изобщо, в същото време многото хора не правят затормозен живота или шумен в центъра. Тоест много е приятно да се разхождаш в центъра. Не е шумно, много е тихо, много спокойно. И да се разхождаш с тези криволичащи старинни улички е невероятно удоволствие. Бихте ли посетили отново Прага? С удоволствие, винаги, когато е възможно. Ние с удоволствие също бихме поканили искаме да правим също така на сдружение заедно с благодарение на Българския културен институт, който наистина много ни помага в Прага.
Искаме да направим също така един български семинар, било то в чужбина, било то в България, било то в Прага. И искаме да ги поканим, също така сме намислили по-нататък, да кажем, близките 7 месеца, след 7 месеца някъде да ги поканим да направим още веднъж. Първо да направим за нас един такъв семинар, който Миро би ни показал някакви нови, защото аз колкото и да съм учил български народни танци, колкото да си помагам с интернет и така нататък, застоявам там, нали, имам нужда от нови, да ми се показват нови стъпки и така, нали, да се обогатявам и аз. Абсолютно. И затова сме намислили да направим един такъв семинар само за нас и после самата вечер наистина пак с българска народна музика, с танцуване, с надиграване, както беше фолклорен празник, да покажем това, което сме се научили самия ден. И с това сме намислили, че 100% ще ги поканим още веднъж. Много добре се представиха, бяхме много доволни. Аз мога да предложа още да си обогати дейността на Сдружение Заедно, като разширим тоест да не бъде само танцовото изкуство застъпено, да речем да направим някакво развитие в вокалното изкуство, да съберем желащи да учат български фолклор песенен и да развием и тази дейност. Мисля, че ще има желащи. Аз самата имам ученици в чужбина, имам френски ученици и други така нататък и с голям интерес се учат винаги песения фолклор. Мисля, че в Чехия ще се намерят желащи да пеят български песни. Права се, но само че за съжаление, когато вие дойдохте, нали, в самата Прага, там има Антоанета Добрева, не знам, тя също така в България. Да, тя е моя колежка и тя е класическа певица. Да, Антоанета Добрева там учи български народни песни и децата от българското училище, нейната проповедница се казва Лира. И за съжаление беше тогава болни, те не можаха. Те също много често така ни гостуват, пеят ни народни песни. И те са момичета от, да кажем, от 6 до 12 клас. И са около 12 момичета и наистина всяка година се подобряват и също така пеят наистина. Но винаги има с какво много да се покаже, винаги има... Да, но това може да се разшири. Да се разшири. От различни възрастови групи, могат да бъдат студенти, работещи и така всеки, който има интерес. Наистина има желаящи в чужбина, които... Когато един човек отиде в чужбина, дори в България да не... Това ме изненадва и мен самия. Дори в България да не е правил нещо подобно, дори да не е танцувал, дори да не е пял, дори да не се е занимавал с фолклор. Винаги когато отиде в чужбина, специално това го виждам в Прага или в Лондон, защото имам приятели, които танцуват там в организацията, която те си имат. Наистина хората идват в чужбина, намират си по интернет дали са прави нещо такова, записват се, питат дали може да се учат. Аз имам ученици, които имам, защото нали, уча също и не само за българи, но като за цялата общност в Прага уча на български народни танци. Имам чехи, имам хора от Китай, които наистина се забавляват с това нещо и наистина се учат. И идват много нови българи, които изобщо преди не са изобщо една крачка, изобщо не знаят дори как се танцува право, порой се учат тамка и наистина са много благодарни за това, че после имат, като отидат на някоя сватба в България да се върнат така нататък, могат да изиграят една ръченица или едно право хоро. И наистина съм много изненадан с това, защото дали било то пеенето или хората или така нататък, но като цяло това нещо ни събира. Събирани в чужбина и мисля, че така много добре се подкрепяме там и не е зле. Какво ще пожелаете на зрителите за новогодишните празници? Пожелаваме на всички зрители от Карлово и всички, които гледат вашия канал. Весело посрещане новата година, много щастие и здраве в следващата 2010 година, сбъдване на всички мечти и реализация на творчески планове, каквито си имат. Аз ви пожелавам много усмивки, наистина предаването да продължи все така напред. И много здраве, щастие на зрителите, които ви гледат, така на всички българи. И хубаво е както и в чужбина, така и в България да се подкрепяме. Благодаря ви.